Животът на Земята е започнал отдавна. Но как точно е станало това? И защо тук? Според някои, той е дошъл с метеорит. Други твърдят, че началото е било в някое топло езеро в древността. През 53-та теорията за първичната супа, създадена от един учен, шокира света. Вярна ли е била тази теория? В момента изследователи от Дания до Хавайските острови се опитват да разберат как е започнал живота, като се опитват сами да го създадат. Всеки се надява да бъде пръв, да открие произхода на живота. Проект Земята. Произходът на живота. 3 екипа учени, събрани от цял свят, се опитват първи да достигнат до революционното откритие – да създадат живот от нищо, в лабораторни условия. Доктор Стин Расмусен е начело на екипа от Дания. Ние смесваме органични и неорганични съставки почти като алхимиците. Опитвали се да правят злато в средновековието, но по такъв начин, че да получим живот. На Хавайските острови биохимикът Дейвид Димър мисли, че ключът към загадката е да се открие дали молекулата на ДНК може да се репродуцира извън клетка. Ако имаме късмет, ще можем да наблюдаваме реакции, в които малки молекули се съединяват и образуват по-големи молекули. Такъв резултат би бил много вълнуващ. В Харвард групата на доктор Джак Состак се опитва да имплантира работещ генетичен код в примитивна клетка. Вече сме наясно как да постигнем няколко цикъла на растеж и деление. Голямата стъпка пред нас е да комбинираме това с генетичен материал, който да може да се възпроизвежда. Това е надпревара за откриването на ключа към нашия свят. Но за да разберат как е започнал животът, учените трябва първо да установят кога е започнал. Геологът Миник Росинг е отишъл в Гренландия, за да намери факти за зараждането на живота. Той търси в древните скали под безкрайната ледена обвивка. Запазени така от преди 3 милиона години, тези скали са измежду най-древните на Земята. Архивите на ранната Земя. Те остават открити само за няколко седмици през лятото, когато ледът и снегът се разтопят. Така че Росинг разполага с малко време за събиране на образците, преди ледът отново да завладее Земята. Той започва работата си в отдалечена местност, наречена Исуа. Там търси уникални скали, които се наричат Пилоу лава. Тези заоблени скални образования са се формирали преди 3 милиарда години, когато вулканичната магма е изригвала от океанското дъно. Като слезе от хеликоптера, човек вижда тези неща подобни на възглавници. Вгледаме ли се в седиментите, които са формирани над лавата, виждаме, че те са подобни на седиментите, които днес откриваме на океанското дъно. Така можем да разберем къде сме се намирали по онова време. Горещата магма е бликала от ранното морско дъно. Днес това все още се случва. И когато тези 1100 градуса се срещат с студената океанска вода, поради бързото охлаждане се получават заоблените скали, подобни на възглавница, където седиментите се натрупват. Интересът на доктор Росинг е насочен именно към тези древни седиментни образования. Те биха могли да съдържат доказателства за зараждането на живота. И какво точно търсим сега? Произходът на живота. Супер! Тези скали там може би съдържат доказателства за най-ранния живот на нашата планета. Екипът ще събере проби не само от повърхността, но също и от дълбочина 100 метра. И откъде трябва да започнем да пробиваме със сондата? Можем да започнем някъде от тук. Значи сондата трябва да започне да пробива от тук. Сондата ще извлече 1100 кг скали с помощта на дизеловия двигател с мощност 115 конски сили.
двигател, достатъчен да задвижва булдозер. Когато двигателят бъде застопорен на място, той завърта кух прът, на края на който има глава, покрита с остри диаманти. Работниците се грижат между външната обвивка и пръта да има вода, която охлажда и също така отмива парчетата. След няколко дни те са напълнили няколко съндъка с проби от едни от най-старите скали на света. Готово, благодаря. Това ще зарадва много хора. Скъпоценният товар ще бъде изпратен 3500 км на изток за анализ в Датския музей по естествена история в Копенхаген. Доктор Росинг подбира измежду парчетата един камък, който се състои от черни слоеве фина глина от древното морско дъно. За да установи възрастта му, той изчупва камъка и подбира малки парченца скала, наречени циркон. Големи колкото кристалчета захар, цирконите са като капсулирано време. Как върви? Добре. При формирането си всеки циркон залавя парченце уран. С времето атомите на урана се разпадат с определена скорост и се превръщат в олово. Като установи колко е съотношението на оловото към урана, екипа може да определи възрастта на пробата. Значи вече можем да започваме. Давайте с лазера. С лазер в циркона се прогаря дупчица, 3 пъти по-малка от човешки косъм. Така се отделят олово и уран под формата на силно нагрят газ. Този газ се анализира бързо с помощта на мас-спектрометър. 3,787. Да! Пробата е почти на 3,8 милиарда години. Чудесно, много е стара. Това е много вълнуващо. И много хубаво. Има и нещо тъжно. Намираш прекрасно парче циркон и после го унищожаваш, пробивайки дупка в него. Тази скала е измежду най-старите, откривани някога на Земята. Когато държиш това парче в ръката си, първо си представяш, че той е на възраст около 1/3, откакто времето съществува изобщо. Но то също така пази спомени за условията в един океан от преди 3 милиарда и 800 милиона години. Изучавайки тези слоеве, можем да се запитаме какво се е случвало в океана. Имало ли е живот? За да разбере, доктор Росинг срязва пробата на толкова тънки парчета, че през тях може да се вижда под микроскоп. И той открива нещо изумително. Малки черни зрънца. При много голямо увеличение могат да се видят тънки слоеве в скалата, където има малки частици и нещо черно. И при по-внимателен оглед се оказва, че това черно нещо е въглерод. А от него има много, което говори за наличието на милиарди клетки. Основата на всички форми живот. Някога тези малки едноклетъчни организми, носени от водата, са били живи. Те преработвали вещества, размножавали се и умирали, като падали бавно на океанското дъно. И се разлагали в крайната си форма – въглерод. Това беше много вълнуващо, защото седиментите обикновено няма въглерод, освен ако не произлиза от живи организми. Това е първият признак, че там по това време е имало живот. Това са признаци на живот. Това са най-ранните сведения за живот на Земята. Те предшестват предишни находки от вкаменелости с стотици милиони години. От това, че тази скала е толкова богата на въглерод, че е съвсем черна, следва, че животът е бил много продуктивен. Органичните вещества са били образувани много успешно. В океана единствената възможност за живота е била той да се развива в горните няколко метра и с помощта на слънчевата светлина да произвежда енергия чрез фотосинтеза. А фотосинтезата, процес при който слънчевата светлина се превръща в храна, е признак за развити форми на живот. И така, според учените, животът е започнал много по-рано, преди почти 4 милиарда и 400 милиона години.
Сблъсъкът с скала с размера на Марс преди приблизително 4,5 милиарда години предизвиква изхвърляне на лава в орбитата на Земята. Тогава само за един месец, все още в орбита, тази лава се събира на едно място, образувайки Луната. Не след дълго Земята бива бомбардирана от метеорити, а те носят водни минерали, вещества, отделящи вода при удар. И така образуват нашите океани, създавайки най-ранната среда за живот. Метеоритите имат същия воден състав, както и земните океани. Океаните се образуват преди около 4 милиарда и 400 милиона години. Водата в океаните се намира там практически още от тогава. Възможно е да допуснем, че заедно с водните минерали, животът или неговите съставки също са дошли на Земята с метеорит. Подобно нещо може да се е повторило съвсем скоро, през 1969, близо до град Мърчисън в австралийската пустош. Там, в област с площ 13 квадратни километра, са паднали странно миришещи метеорити по-стари от Земята. Това са градивните частици на нашата Земя, както и на Слънчевата система. Това, което разбираме от тях, не е всичко. В бъдеще с развитие на техниката ще бъдат открити още много нови неща. Метеоритите нямаха живот, но тяхната миризма напомняше нещо подобно от Земята. Органично вещество. От много силно увеличение, учените откриват, че скалите са покрити с аминокиселини. Молекули на основата на въглерода, които са в основата на всички форми на живот. Но в какви условия са били създадени тези молекули? И как те биха могли да се превърнат в живи организми? Тези трудни въпроси занимават не само учените. Известната видеоигра Спори е на базата на идеята, че метеоритите са носили не само аминокиселини, но отбягва въпроса за това как е започнал живота на първо място. Ние си играем с идеята за произхода на живота. В началото на Спори се вижда как живота пристига на комета, която се разбива в океана. Разхвърчават се парчета и на океанското дъно изведнъж се появява едноклетъчен организъм, който започва да плува насам натам. До момента обаче няма факти, доказващи, че на Земята има извънземен живот. Един въпрос обаче остава. При какви условия на Земята или където и да било се е зародил живота? Преди живота в атмосферата на Земята не е имало нито кислород, нито озон. Вместо това атмосферата, или по-точно разредената атмосфера, е съдържала вероятно амоняк и метан, водни пари и водород от водните пари и светкавици поради триенето между частиците горещ газ. През 1953 химикът Стенли Милър прави експеримент, в който се симулират тези условия. В този експеримент през стъкленица, която е пълна с компонентите на ранната земна атмосфера, метан, амоняк, водород и водни пари, той пуска ток. Експериментът е наречен разряд на искра. Морският биолог Джефри Бейда, който е студент на Милър, присъства от самото начало. Това е оригиналният дизайн на експеримента «Разряд на искра». Тук в този съд се симулират условията, съществували в изпаряващия се океан, и водните пари се изкачват от тук, в този съд. А тук се получава смесица от газовете метан, амоняк и водород. С тези електроди се получава искрата, която симулира светкавица. И така постигаме резултата. След няколко дневно разреждане на искрата в парите, те кондензират в течност, която тече като река, обратно в океана, където всичко започва отново. За живота, такъв какъвто го знаем, течната вода е абсолютно съществена. Причината е проста. За да протече химична реакция, молекулите трябва да бъдат в контакт, а водата е чудесна среда. Тя разтваря
И когато всичко е в разтвора, има възможност за сблъсъци и вероятно за протичане на химична реакция. И така, Милър създал ли е живот? Не съвсем. Но е създал кафява първична супа. Течността заливала земята преди да се зароди живота. Електрическите разряди са разкъсали химическите връзки в газа. Впоследствие тези връзки са създали водороден цианид, заедно с други аминокиселини, най-малките молекули или тухличките на живота. Аминокиселините се свързват заедно, за да образуват протеините в живите същества. Ние, хората, имаме 20 еднакви аминокиселини. Милър е създал 5 от тези 20 аминокиселини, необходими за живота. Той е първият, а след него започват други научни експерименти за създаване на живот в лаборатория. Милър е в основата на това, което сега се нарича пребиотична химия. Процесите, които естествено произвеждат химикалите, необходими за живота. Но не след дълго, научната общност повдига редица въпроси към експеримента на Милър. Според много учени, началните му условия са некоректни. На ранната Земя не е имало озонов слой, който да задържа ултравиолетовите слънчеви лъчи, и атмосферата не би могла да задържи големи количества метан и амоняк. Метанът и амонякът бързо се разлагат от ултравиолетовата светлина. По онова време на Земята ултравиолетовата светлина е достигала до самата земна повърхност. И така, изведнъж ние си казахме, този експеримент не възпроизвежда земните условия. Работейки в своята лаборатория, доктор Милър прави откритие, което завинаги променя разбирането ни за произхода на живота. Но светът няма да разбере за него още 50 години. Над половин век след като Милър произвежда аминокиселини, това, което е в основата на живота, колегата му, доктор Джефри Бейда, прави невероятно откритие. Видяхме тази стара прашна картонена кутия. Отворихме я и вътре видяхме всички онези малки кутийки, пълни с ясно означени стъклени шишенца, останали от експериментите му през 53-та година. Това беше потресаващо. Познавах го почти от 40 години, а той никога не беше споменавал това, и то на никого. Кафявата първична супа, получена в експериментите на Милър, се оказва запазена над 50 години. А Бейда открива нещо още по-забележително. Тези резултати са от втори експеримент на Милър, който остава неоповестен. Милър се е сблъскал със съмнението на колегите си. Първоначално всички се съгласяват, че на ранната Земя има метан, амоняк и водород. Но количествата метан и амоняк не биха могли да бъдат големи поради ултравиолетовата светлина. И така, как са се образували аминокиселините? Отговорът на Милър. Вулканите. Учените вярват, че вулканите формират първите късчета Земя насред океана преди 4 милиарда и 400 милиона години. И както на Хаваите днес, вулканичните острови създават свой собствен микроклимат. Така че когато изригват, те изхвърлят метан, амоняк, водни пари и водород. Това заедно с пепелта създава условия за триене, съответно за светкавици. Тези светкавици се разреждат в газовете преди още Слънцето да ги е разрушило. Всички тези газове незабавно биха били подложени на слънчевите лъчи, но вулканичните острови са били химичните фабрики, произвеждащи тонове аминокиселини. Тези фабрики работели независимо от това, че в атмосферата не е имало нито метан, нито амоняк. И така Милър прави лека промяна в първоначалния си модел. Вместо водните пари, влизащи отгоре в съда с газ, тези пари навлизат вече отдолу, на струя, и се устремяват точно към искрата, като вулкан. При първия експеримент на Милър се получават само няколко аминокиселини. И той продължава.
Но проблемът не е бил в резултатите, а в техниката, с която той е правил измерванията. Правейки същите измервания днес, излиза, че тези резултати са били изключителни. Открихме, че така наречения апарат за вулкани е произвеждал далеч повече аминокиселини. В някои случаи повече дори от първоначалния експеримент. Това е значително откритие. Независимо, че аминокиселините са били създадени в древните вулкани на Земята, това не обяснява как те са се свързали и са образували живи организми. Днес в този процес участва основно една сложна молекула – дезоксирибонуклеиновата киселина, известна като ДНК. Нейната форма наподобява двойна спирална стълба. Стъпалата са направени от двойки нуклеотиди. Точно там ДНК съхранява цялата информация, необходима за живота. В ранния си стадий ДНК вероятно е можела да се създава сама, т.е. формирала се извън всякакви клетки. Ако биохимикът доктор Дейвид Димър успее да разбере как е ставало това, той би могъл да разкрие тайната на първоначалния живот. Представете си структура дълга към метър и съставена от 3 милиарда двойки. Това е количеството ДНК във всяка клетка на човешкото тяло. Наистина нещо изключително. Искаме да установим най-простата структура на нуклеиновата киселина със свойствата на ДНК, да се копира точно, да се самосъздава от самото начало. Един от кандидатите е РНК – рибонуклеиновата киселина. РНК подпомага ДНК в синтеза и произвеждането на протеини, необходими за живота. Но структурата на РНК е по-проста и груба, защото има една нишка нуклеотиди вместо две. В дълбините на древния вулкан, дълбоко в първичната супа, вероятно някоя ранна форма на РНК се е самосинтезирала, помагайки на аминокиселините да се свържат. Без способността за самосинтез, първоначалният живот не би бил възможен. Самият Дарвин е предположил, че животът е започнал в някое топло езеро. Аз бих казал извор, защото сега сме на мнение, че ранната Земя е била вулканична и тези извори са били горещи от порядъка на 70-80 градуса. 70-80 градуса по Целзий е между 160 и 175 по Фаренхайт. Студио Медиалинк.